Какво става, бе? Тия са ме клонирали отзад. Здравейте, пичове! Започва нашето предаване. Пак сме заедно. Искам да обърна една тема. Има ли секс в политиката? Сега ще видим. Тримата велики президенти на три велики държави, това са на Америка президента, на Франция президента и на България президента, пътуват с грамаден кораб и решават съдбините на нашата планета. Кораба се удря в подводна скала, потъва, спасяват се само президентите. На безлюден остров нашият президент казва: абе, ние хубаво си спасихме, но сега какво ще ядем? В това време идват човекоядците. Вие нема какво да дадете, ама ние ще ведеме вас. Ма моля ви се, ние сме президенти. Няма значение, месото е едно и също. Но, може да сме човекоядци, но имаме закони. Виждате ли тази тъмна стая? Влизате вътре, тя е пълна с комари. Кой фане мъжки комар, остава жив. Кой фане женски, указана. Влиза американския президент, носи комар, женски, аро указана. Влиза френския президент, носи комар, женски, аро указана. Влиза нашият президент, седи 5 минути, излиза и носи мъжки комар. Вие ни шашнахте, ама как познахте кой е мъжки, след като вътре имаше само един мъжки? Вижте какво, господа. Аз като влязох вътре казах така: добър ден, господа комари. Аз съм българския президент. Един каза: дрей ми на К, и аз го хванах.